пожелавам ти късмет, пожелавам ти... Няма такова нещо късмет. Това е Божието благоволение в твоя живот. Това е Божията благодат. Но това не идва просто е така. Примерно, както казваше Вица, някакъв се му се случили лоши неща и той казал: Господи, защо все така на мен? И той казал: защото не ме е кефи живот, човек. Ние не вярваме в такъв Бог. Дето си има някакви такива: то ми харесва, то не ми харесва, затова нека си блъска главата. Неприятели, Бог ни обича и Бог желая да ни послужи. Въпросът е, че ние сме обърканите, ние сме тия, които се фокусираме на грешните неща. Затова понякога Бог ни чака да заспиме, за да ни даде сън, да ни даде някаква дирекция и насока, понеже главите ни са толкова фърчащи и толкова са неориентирани сме като някакъв електрон, който се блъска такъв, изобщо не можем дори да чуваме от Бога. Затова ви казвам, идват невероятно тежки времена. Това, което аз вярвам, това, което виждам в момента в Близки изток, хората в момента, говорим 2014 година, в момента хората, християни, братия и сестри в държави като Сирия, като Ирак, като Египет, като Саудитска Арабия, хората биват убивани, обезглавявани, разпъвани на кръст, обесвани, какво ли на още. Просто виждали сме дори неща, малко момиче да бъде разсечено с резачка за дърва и такива неща. Само защото са християни. Скоро, знаете за този случай, отвлякоха над 270 момичета, християнчета от едно училище в Нигерия и сега половината са ги насилили да приемат исляма, другата половина са ги казват, че ще ги продадат в робство като секс роби. И това нещо, което става в Близки изток, нека ви кажа, това е целенасочено и това е планувано да се случи. И това нещо, което започва оттам, ще ви кажа, че това, което аз вярвам, че до 10-20 години това нещо ще започне да се развасва и да се придвижва на Запад. И това, което в момента ние си мислиме, че е свободно, западно и демократично общество, казвам ви, по-малко от 10-20 години ви гарантирам, че ще се започнат по-големи гонения спрямо истинските християнски общества, които стоят за правилност и за справедливост и за истината на Бога. Дори в момента могат да ви арестуват, ако ви чуят, че говорите против хомосексуализма. Защото според тях вие разпръсквате ксенофобия и хората са апсет от вашите думи. И буквално могат да ви арестуват и могат да ви пратят в затвора. За това, че стоите за Божията праведност. И това е в момента. Затова ви казвам, че нещата започват, тъмнината започва да се усилва и това, че ние си говорим, че живеем в последно време. Но това не значи, че ще дойде края на света. Нали? Това обаче означава, че ние трябва да сме в част, ние трябва да сме организирани, ние трябва да сме подготвени, трябва да сме здравомислещи и колко се може повече да бъдем self-sufficient, както се казва на английски. Да бъдем колко се може повече независими от системата, която ще продължава да мачка и да манипулира и да принуждава хората да правят компромиси с вярата си, за да могат да оцелеят. Това е което става в момента. И ние като Божи хора трябва да използваме Неговата мъдрост, за да можем не само да се погрижим за нашия си дом, а да се погрижим и за нашите брати и сестри, които ще изпаднат в нужда. И ще трябва да направя този избор. Дали аз поради неспособността да оцелея, ще направя компромис с системата и с вярата си, като вярващ. Или поради това, че аз съм независим и имам достатъчно ресурси, мъдрост, сила от Бога, за да мога аз сам да се защита и да мога аз сам да стоя в тая враждебна среда и да мога аз да съм светлина за Бога и не само да устоявам вярата си, свободата си, но да мога и да служа на тия, които са
се клатушкат и всеки момент могат да паднат. Да можем да бъдем като Йосиф, който може да се погрижи не само за своя сирот и своето семейство, но да спаси от глад и всички околни народи и целия Египет във времето на кризата. Добре, аз ще спра до тук, защото не искам да се проточвам много службата. Ще се видим след вас с вас след 2 седмици, може да продължим и вярвам, че Бог желая да екипира всеки един от нас и просто да започне да строи тази основа в нас, за да можем да се приготвим за това време. Аз ви казвам, ние имаме нужда от тази подготовка. Още не е дошла жегата, както се казва. Но Бог започва да отваря истините и да събужда хората. Аз мога да ви кажа, че само с това ще завършим. Преди около 3-4 години Бог започна да ме събужда и да ми показва неща. И мога да ви кажа, че от тогава до сега имам чувство, че съм се спасил втори път. Защото съм живял буквално в измислен свят. Както съм спасен и както съм си мислил, че съм служител и че съм запознат с много неща, мога да ви кажа, че в момента, в който съм стигнал и в момента аз изучавам, аз имам нужда от знания, аз имам нужда от растеж. И всеки един от нас трябва да вземе това агресивно отношение към нещата, понеже ние сме загубили толкова много. И аз осъзнах колко много време съм загубил това да се образувам, да се развивам и да бъда в крак с времето. И аз един момент, когато започна Бог да ме събужда и да ми показва неща, буквално всеки един ден си лягах с, както се казва на жаргон, с разбита психика. Нали? Всеки един ден Бог ме шокираше с нови неща и аз буквално си казвам, просто и къде съм живял аз? Тия неща, които ми ги показваш. И от тогава за много неща. Вярвам да имаме възможността да си говорим за всички тия неща. Но бях достигнал до този момент и в момента продължавам и отделям време и се развивам в определени неща и започвам да се интересувам от икономика, от политика, от неща, които преди точно съм чувал с едно око какво казва телевизора и казвам, да, това се случва там, това се случва и никога си, еди, що си. И живеем в тотално игноранс, както се казва. И буквално се превързвам в социални зомби. Не зомби, които така, Крис знае, така върват, нали, в електронните игри. В социално отношение, в определени отношения сме толкова невежи, че просто се нуждаем от буквално събуждането на Бога. Бог да ни събуди, просто да се събудиш и да се отресеш от тия неща и да кажеш, Господи, аз няма да продължа в това нещо. Така че Бог ви благослови. Искам просто да имат очакване. За това, че Бог е интересен. Бог желая да се занимава с нас. Идват много големи възможности, идват много интересни времена. И последното нещо, тази година, това, което Бог ми говори Бог ми каза нещо много интересно. Каза, живеем в ден на апокалипсис. Обаче не този апокалипсис, който веднага идва като асоциация, нали, това ли не края на света, не е апокалипсис. Буквално правото означава вдигане на завесата. Вдигане на завесата. И Бог започва да вдига завеса. Последно време, последните 20 години знаем за вдигането на желязната завеса. Нали? Това е една от завесите, които Бог дигна. В момента обаче има една друга завеса, която се нарича информационна завеса. И Бог започва, както мен ме събуди. Казвам, че Бог започва да събужда различни хора в различни места по света и започва да ни показва нещата, които наистина, да виждаме нещата, които наистина се случват. Нали? И само ще ви дам като пример с матрицата, понеже много от нас живееме в измисления свят, който се нарича матрица. И мога страшно много да си говоря на тази тема с вас, понеже аз съм учил в университета социология, културология, политология
мога да ви кажа, че обществото, което го има днес, е конструирано по много интересен начин и светската система, в която в момента живеем, е буквално проект на дявола. И тия хора, които в момента правят обществото, се наричат социални инженери. Нали? Както има инженери, които правят схемата на една сграда, преди да се направи в момента западното общество, с всичките му компоненти е проект и продукт на така наречени социални инженери, които със сигурност не са служителите на Бога. И ние трябва да разберем това нещо. Така че Бог желае да ни изкара от матрицата всеки един от нас и да ни даде Неговия поглед на нещата, за да бъдем свободни, за да можем да действаме спрямо Неговия план и Неговата воля. Бог ни благослови.